В момент, в който футбол е на заден план, бих желал да отправя специално послание от името на българските национални отбори. Искаме да благодарим на лекарите и всички медицински лица, които правят невъзможното и рискуват собственото си здраве, за да се грижат за нашето. Благодарности и аплодисменти за всички. Благодарим ви! Благодаря на всички медици, че се грижите всеки ден за нас. Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Изказвам благодарности и подкрепа към българските медици. Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Респект за нашите лекари и всички медицински работници, които се грижат за нас. Изказвам благодарности и подкрепа за медиците ни. Благодарим ви! Благодарим ви за всичко, което правите. Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим на медиците и на всички лекари, които полагат усилия целодневно, за да се грижат за нашите близки и роднини. Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Изказвам своите благодарности към българските медици, които се грижат за нашето здраве. Благодарим ви! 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 В тези трудни времена бих искала да изкажа благодарност от мое име и от името на всички футболни хора, на нашите лекари и медицински сестри, които полагат неимоверни усилия за нас. Благодарим ви! Благодарим ви! Нека подкрепим българските медици, те имат нужда от нас. Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим ви! Благодарим на всички медици да сте живи и здрави! Аплодисменти! Благодаря ви! В този труден момент вие сте хората, които ще ни върнат нормалния живот и футбол, без който не можем. Сега вие сте отбора, а ние сме вашите фенове. Респект и благодарности. Скъпи доктори, медици, медицински сестри, искам да ви благодаря за това, което правите, за всички безсънни нощи, които изтърпявате. Вие сте на първа линия
борбата срещу тази коварна, срещу този коварен вирус. Най-малкото, което мога да направя аз, моите колеги и цялата общественост в България, да заслужите нашите аплодисменти. Сърдечно ви благодаря. Моля, останете си вкъщи. Спазвайте инструкциите на оперативния щаб. Стриктната хигиена и социалната изолация са особено важни. Подкрепете българските медици, за да можем заедно да преборим заразата.